Влезе ли в теб духчето на пътешествията, приключенията, земните красоти, ти никога няма да се спреш. Ето по това ние се приличаме с Нели Дончева. Приятелка, съдия, мечтател без граници и без задръжки, когато трябва да решава в кой край на света ще бъде поредното изпитание и нашата нова емоционална съкровищница. Тък му бяха обявили извънредно положение в Еквадор заради поредните сблъсъци на наркопартизаните с официалната власт. А ние след броени дни трябваше да поемем точно натам, към любимата вече Южна Америка. Еквадор, Колумбия и Галапагоските острови очакваха две смели жени. Да тръгваме с полет до Мадрид, през Богота и до най-голямото пристанище на Тихия океан и най-многолюден град в Еквадор – Гуаякил. Оттам само на около 1000 км са вълшебните Галапагоски острови. Отново с полет до остров Балтра и започва нашият 4-дневен круиз сред 64-те вулканични острова и над 370 голи скални образования, принадлежащи на уникалния архипелаг от двете страни на екватора. Той е анексиран от Еквадор през 1832 година, а туристическите посещения започват през 1969 година. Описани от Дарвин като природно чудо, те са наричани още Ноевият ковчег на Пасифика. Да отворим първата страница на пътешествието на остров Санта Крус. В най-гъсто населения остров се намира изследователската станция Чарлз Дарвин, която продължава започнатото преди 2 века от британския учен разгадаване на уникалната местна флора и фауна, включително гигантските местни костенурки, най-големите в света, дали името на архипелага. Галапаго на испански означава костенурка. Някои екземпляри достигат до 400 кг и дължина близо 2 метра, а повечето от тях доживяват между 100 и 150 години. Любуваме се на тези гиганти, докато те спокойно пасат тревичка. Влизаме да разгледаме и подземните тунели, образувани от вулканичната лава преди милиони години. Големите кухини се наричат орнито, а лавата автор, акумулирала много газове, се нарича фахой-хой. Тук е най-голямото разнообразие на птичия свят и почти всички птици са ендемични, т.е. единствено и само тук се срещат. Синьокраки и червенокраки бубита, лавови чапли, двойно опашати чайки, рибояди, албатроси, фрегати, пеликани, а на финия бял пясък са се разположили морски лъвове и тюлени. Трябва да се отбележи невероятното видово разнообразие на фауната в Еквадор. Около 15 000 вида птици има там. За сравнение, в Европа има само 750. В малко познатия Еквадор само колибрите са над 130 вида. Връщане на кораба за малка почивка сред любезния персонал, който се грижи за перфектната кухня и за чистотата на борда на Галапагос Legend. Разходките не свършват. Слизаме на остров Саут Плаза за среща с големите колонии от сухоземни и морски игуани. Полупустинен пейзаж с килим от червени и зелени сукуленти и кактусова гора – Опунтия. Вълните на океана се разбиват гръмовно в скалите, а ние се изумяваме от това фантастично място. Следва остров Санта Фе, най-старият от цялата група острови на възраст от над 4,5 милиона години и за разлика от другите той не е с вулканичен произход, а е резултат от издигане на земен слой. Тук е и най-едрият вид игуана в този район.
Плуване и шнорхелинг, за който пожелае. И подводният свят си заслужава да бъде посетен. Ето вижте кадри, направени от операторите на кораба Галапагос Legend. Последна спирка сред островите е Бачас Бич, великолепен залив на остров Санта Крус. Основно място за гнездене на морските костенурки. Тук се срещаме отново с морски лъвове, игуани и фламинго. А на разходка с делфини били ли сте? Каква изумителна красота и грациозност! Тези умни същества подскачат и сякаш се усмихват и ни приветстват. Незабравимият празник сред природата е към своя край. С Богом, Галапагос, оставаш в сърцата ни. Летим от остров Балтра до столицата на Еквадор, Кито. Градът се намира на близо 2900 метра надморска височина в долината между двете планински вериги на Кордилерите. Тя е втора по този показател на континента след Ла Пас, столицата на Боливия, която пък е на едни 3600 метра надморска височина. Ки на местните индиански езици означава централна част, средата на света. Кито е вторият център след Куско в империята на инките. Искали са и тук да построят свой нов храм, но идването на испанските колонизатори осуетило това им намерение. В Еквадор има голямо етническо разнообразие. 20% са индианци, 25% бели, други 35% са метиси, резултата от смесването на първите две групи, 15% са мулати и 5% чернокожи. Все още тук оцеляват 11 големи индиански народа. Отиваме на пазар за плодове, зеленчуци и цветя. Научаваме, че в Еквадор има над 4500 вида орхидеи, от които 1300 вида са ендемични. Тази страна продължава да ни изумява със своята уникалност. А изобилието от плодове няма да ни стигне цял ден да опитаме от всички – помело, маракуя, драконов плод и десетки други. Освен това, Еквадор е един от най-големите износители на цветя в света. Местният екскурзовод, чистокръвен индианец, не спира да поднася изненади.
Според него не Мексико, както твърдят мексиканците, а Еквадор е родината на шоколада, убеждава ни Роберто Пералта. При археологически разкопки са открити доказателства, че тук е произведен първия шоколад от маите преди 5000 години. Още през 18 век от тук започва износа по цял свят. Посещаваме представителен магазин на най-големия производител на шоколадови изделия – Репаблик дел Какао. Днес Еквадор не е на първо място по износ на какао и шоколад, но той е сред страните с най-високо качество на какаовите зърна. Много европейски производители предпочитат от тук да купуват тази суровина. Артистично, с увереност и гордост разказва нашият водач. И още по-интересна новина съобщава. В амазонската джунгла на Еквадор на югоизток съвсем скоро са открити следи от цивилизация по-стара от тази на инките поне с 2-3 века. Предстоят проучвания, с които Еквадор може да стане още по-значима на територията на Южна Америка, заключава с надежда Роберто. А каква е връзката между България и Еквадор? И за Еквадор националното цвете е розата, а символът на свободата и независимостта от испанските конквистадори е лъвът. Той е част от грандиозната композиция на площада на независимостта в Кито, откъдето тръгва революцията срещу колонизаторите, водена от Симон Боливар. Велика Колумбия през 18 век е обединявала Еквадор, днешна Колумбия, Боливия, Венецуела и Панама. И те се развиват обединени близо 8 десетилетия след прогонването на колонизаторите. През 1830 година започва период на разпад и отделяне на днешните държави. Величествените катедрали Съжителство с Иисус и Сан-Франциско са истински произведения на изкуството. Влизайки в първата от тях, човек застива при гледката на изцяло покрития с злато интериор. Това е една съкровищница. Някои изчислявали, че тук са вложени над 70 тона злато. Всъщност, казва екскурзоводът, златото е около 70 кг, но е използвана интересна технология за покриване с много тънки листове 23-каратово злато. В Еквадор над 90% от населението са католици, но езическите вярвания на местните хора са оставили следа дори в тези домове на християнската вяра. Статуята на Иисус е с по-тъмна кожа, напомня на местните. В куполите често рисуват слънцето, най-важният езически символ. В този купол пък има прозорец, откъдето точно на 21 юни, денят на лятното слънцестоене, лъчите му огряват лицето на статуята на Христос. Така те свързват своите вярвания с католическата религия. А в катедралата се смесват 3 различни стила – барок, готик и муриш. От часове гледаме закрилницата на Кито. Статуята на Светата Дева Мария, издигната на хълма Ел Панесилио, висока 42 метра, изработена от алуминий. Тя посреща всекидневно стотици туристи и вярващи. В близост, казва гидът, е един от най-опасните райони на Кито. Нарича се 22 юни. Изграден е преди повече от 20 години и е изпълнен с много нощни клубове, където властват алкохолът и дрогата. И понеже опряхме пак до сигурност, да кажем честно и откровено, нямаше никакви поводи да изпитваме страх или каквото и да е неприятно чувство. Да, военното присъствие, особено в туристическите части на столицата, е засилено. Непрекъснато виждахме двойки войници с автомати на гърдите. Но това всъщност ни даваше сигурност. Същото сподели и екскурзоводът. Хората тук са доволни от приложените крути мерки срещу наркокартелите от младия президент Даниел Нобоа Алваро, само на 36 години, избран на поста едва преди половин година. Над столицата Кито величествено се издига вулканът Котопакси, най-високият активен вулкан в света – 5897 метра. Тук е и така наречената планина на кондорите, но такава е била преди повече от 100 години. Днес е останало само името.
Кондори няма, заради бързото превземане на територии от хората. В Еквадор сега има едва около 40 двойки кондори. Черешката на тортата в този мегаполис от над 2,5 милиона души, разбира се, е паркът Ла Митад дел Мундо, средата на земята, който се намира на север край столицата. Първата френско-испанска геодезическа експедиция е организирана през 1735 година. Тя проучва и уточнява позицията на екватора. Днес, с много по-точни методи и уреди, учените са установили, че екваторът е на 120 метра северно от посочената преди векове линия. На върха на огромния монумент е поставено кръглото тяло на планетата Земя. Доказано е, че още около 14 век местните жители правилно са маркирали екваториалната линия без инструменти за измерване. Как е станало това? С наблюдения на изгрев залез и къде пада човешката сянка. 6 месеца тя е отдясно и 6 месеца отляво. Сянката е била тази, която определила нулевия градус на географската ширина и мястото на най-дългия паралел – екватора. 2 пъти в годината, на 21 март и на 21 септември, денят на пролетното и есенното равноденствие, човешкото тяло няма сянка, защото слънчевите лъчи падат точно отгоре перпендикулярно. В тези 2 дни, ако намериш мястото без сянка, значи ти си на екватора. Зад комплекса в музея на предците се правят различни експерименти, които доказват, че сме в средата на Земята. Например, в съд с отвор на дъното се налива вода и когато си точно на екватора, тя изтича направо. Ако направим крачка или 2, отиваме в южното полукълбо и водата започва да се завихря по посока на часовниковата стрелка преди да изтече. А в северното полукълбо се завихря около отвора обратно на часовниковата стрелка. Само 2-3 метра разстояние и се променят нещата в природата. Само тук можеш да закрепиш сурово яйце върху главичката на пирон, защото на екватора предметите губят от теглото си заради липсата на гравитация. Но да приключваме с експериментите, защото път ни чака. Артистичният и всеотдаен Роберто Пералта признава искрено, че много обича работата си. В автобуса до летището, където ще качим самолета за Богота, той разказва любопитни неща относно местните сватбени ритуали. Когато младеж от индианските племена в амазонската джунгла поиска ръката на мома, той отива при родителите й с поне 2 маймуни и чанта с юка. Това е знак, че тя ще бъде в сигурни ръце. Бащата на момичето трябва да приеме подаръците и тогава шаманът извършва сватбения ритуал. Празникът не минава без най-важната напитка – яка чича, приготвена от маниока. Прясно изцедена тя е плодов сок, но след 3-4 дни се превръща в високо алкохолно питие. И понеже Роберто е участвал в такъв ритуал, обяснява, че най-лошото на тази напитка е, че не усещаш как се напиваш. Но в един момент разбираш, че краката ти отказват да се движат. Ужас! Възкликва Роберто. В други части на Еквадор пък е задължително на сватбената трапеза да има печено морско свинче. Чичата се приготвя не от маниока, а от царевица. И последни снимки на раздяла. Летим за столицата на Колумбия. Колумбия за много хора е символ на наркотиците и наркотрафика. Да, картелите тук имат огромна роля в обществения живот, но за туристически посещения страната не е опасна. И тук многообразието на флората и фауната са изключителни. Подобно на съседен Еквадор, и тук има тропически дъждовни гори на югозапад в част от водосборния басейн на река Амазонка. Различен е климатът във високите плата сред веригите на кордилерите. Колумбия е единствената страна в Южна Америка, която има излаз и на Тихия, и на Атлантическия океан. Столицата Богота, както и други важни икономически центрове, се намират на повече от 2650 метра надморска височина в гъсто населените и плодородни високи равнини на източните кордилери.
Тук вали около 320 дни в годината, казва местната екскурзоводка. Но ние имаме късмет и по време на престоя ни дъжд не ни притесняваше. В Богота няма много високи сгради, защото и този район е земетръсен и тук често земята се люлее с магнитуд от 4-5 степен. Питейната вода идва от планината. Северната част на столицата е по-ексклузивна с по-красиви сгради. Тук разходите ти зависят от това къде живееш. В по-луксозните райони електричеството и водата, обществените услуги като сметосъбиране и други са 5 пъти по-скъпи, отколкото в по-бедните квартали, наричани фавели. Богота е по-новото име на столицата. Старото е Паката, което означава крепост. Паката Тауър днес се нарича най-високата сграда в Богота. Земята на Колумбия преди векове е била известна като Елдорадо, земята на златото. Да, тя е била много богата на злато, но местните народи не са го приемали за богатство. Богатство за тях е била солта. И днес казват, че етимологията на английската дума селари, заплата, произлиза от salt, сол. В древна Колумбия 1 килограм сол се е равнявал на 5 кг злато. За да разберем повече за вярванията и разбиранията на местните, преди да бъдат завладяни от испанците, отиваме в световно известния музей на златото. Тук потъваме в културата на местните племена, за които боговете са били слънцето, луната и земята. Златото за тях не е било ценност, но те са привлечени от факта, че носейки бижу, то отразява слънчевите лъчи и човекът блести, свети. Властвал е патриархатът и всеки мъж е имал право на 5 жени. При неговата смърт те са били упойвани и погребвани с него. Всички са ходили с дълги доглезените коси. Това е била символичната им връзка с земята, Пачамама. И отрязването й се е считало за едно от най-тежките наказания. Местните индианци са считали, че златото принадлежи на майката земя. И при погребване са заравяли с починалия всичките негови златни предмети. Елдорадо е било езеро в Колумбия, а не златен град. Легендата разказва, че когато на вожда се роди син, той живее първите 9 години с родителите си. Следващите 9 години трябва да прекара в пещера, общувайки само с шаманите. На 18 годишна възраст, когато трябвало да излезе от пещерата, те запалвали огън вътре и жени започвали да танцуват. Младежът трябвало да издържи и този изпит, да не се поддаде на съблазънта. Ако премине всичко успешно за него, шаманът го намазвал с мед и смола и го поръсвал с златен прах. После го потапяли в свещеното езеро Гуатавита, което е на 1500 метра надморска височина, и младежът оставал във водата часове до сутринта. При изгрева на слънцето цялото племе се събирало около водата и хвърляло вътре златни предмети, приветствайки новия вожд и усмирявайки божествата. Испанците виждат това, но не знаят символиката. Те източват част от водите на езерото и отнасят над 5000 златни предмета в Испания. Но най-голяма част от златото, над 80%, вземат британците. Те са повикани от Симон Боливар, за да ги освободят от испанските колонизатори. Британците идват с войски, но не за да ги освободят, а да вземат златото от Елдорадо. С много по-нови технологии британците източват Гуатавита до ниво от 1,5 метра. На дъното те събират многократно повече злато от своите предшественици. В музея на златото има над 30 000 експоната от предколумбово време, включително и овална златна стая, пълна догоре с 1000 малки парченца от ценния метал. Богота е наричана Атина на Южна Америка. Тук има повече от 40 университета и десетки музеи. През 19 век се наричали страната Република на учението. И днес 5-милионния град може да ви изненада с разнообразни културни събития и културни институции.
Обучението в държавните висши училища е изключително ефтино. Между 30 и 40 долара за една година. Конкуренцията там е много голяма. Там отиват най-добрите и тези университети дават много високо ниво на образование, твърди нашият гид. Не пропускаме и къщата музей в Богота, където е живял борецът и водач срещу потисничеството и експлоатацията на местните хора Симон Боливар. Боливия носи неговото име, а иначе той е роден в Венецуела и корените му са испански. Бил е нисък мъж, но с дар слово и независим дух, с които е обединявал масите и повеждал в битката за независимост. Той успява да наложи в местната конституция дори законодателство за човешките права. Живял е на широко, имал 24 любовници, казва екскурзоводът, но си отива млад от този свят, само на 47 години. И от Богота към прословутия Меделин. Градът е с над 2,5 милиона жители, а с околните 9 административни области населението тук надхвърля 5 милиона. Несъмнено този град в световен мащаб се свързва с името на Пабло Ескобар, един от най-големите наркобарони, наричан кралят на кокаина. Смятан е за един от най-безжалостните, амбициозни и могъщи дилъри в историята. Толкова забогатява от търговията с наркотици, че списание Forbes го нарежда на 7-мо място в списъка на най-богатите хора в света за 1989 година. Меделин се състои от 16 квартала, наречени комуни. Царството на Пабло Ескобар е комуна 13, където отиваме с местен гид. Ето как започва историята за могъществото на наркокартелите. Още в първата половина на миналия век, повлияни от идеите на аржентинеца Че Гевара, тук се раждат групировките Горила. С идеята, че хората трябва да са равни, те започват терор над богатите семейства с много земя. Отвличали и убивали децата им, заграбвали земите, а ако това не се случи, убивали и фермера. Останалата самотна майка, обикновено с 10 деца, бягала в околностите на Меделин. Така от 100 000 души градът бързо достигнал 1 милион бедни преселници. В тази среда Пабло Ескобар изгражда своя държава. Наркокартел с стотици вербувани момчета-убийци, на които плащал сериозни суми. А двойно повече, когато успеят да убият полицай или политик. Така неговата близо 3000 армия ликвидира над 5000 полицаи и политици по време на разцвета на този смъртоносен картел за търговия с наркотици. През 1993 година Пабло Ескобар е убит. Веднага след това тук навлизат други банди от Панама и възстановяват неговата дейност. Отговорът на Колумбия е в създаването на многобройни паравоенни формирования. През 2002 година те бомбардират целия регион. Загиват много хора, още повече са ранени. Военните поемат в ръце нещата и в комуна 13 са изпратени 22 поделения за справяне с ситуацията. Проведени са 8 операции, най-голямата от които е Орион за цели 5 дни. В резултат са създадени невидими граници в Меделин, които мафиотските организации контролирали. Едва през 2013 година те се споразумяват и ги премахват. Това е началото на едно положително развитие за града, споделя нашия гид. От около десетилетие Меделин е отворен и за туристи, дори и този опасен район, където са се водили истински войни. Инфраструктурата днес е подобрена. До най-високите части на комуна 13 се стига с кабинков лифт, който и ние използваме. Младото момче, местен жител, заявява, че хората тук искат да е достъпен за всички квартала, да се интегрират, обединяват, да се популяризира местното улично изкуство, хип-хоп танци, рисуване на стенописи и така нататък. Те искат да развиват комуната по мирен начин в името на следващите поколения, заключава младежът. Пък аз да споделя собствено впечатление. Много хора в комуна 13 приемат Пабло като закрилник и спасител. Тениски и магнити с неговия образ тук са в изобилие,
а екскурзоводът ни казва, че за него ще говори само с инициали. Да, всеки има своята гледна точка и своята истина, по думите на Стойчо Керев. Кока расте във всички райони на Колумбия. Тя е отглеждана от векове като лекарство против главоболие, болки в стомаха, за мускули и стави и така нататък. Листа от кока много хора дъвчат като профилактика. Коката дава енергия, твърдят местните, а в Перу има и създадена напитка. Тази употреба е легална и се предлага свободно във всеки магазин за натурални продукти. За наркотика кокаин листата от кока са само база. Там има и много други добавки, заключава нашият водач. Още един световно известен и признат символ на Меделин – художникът и скулптор Фернандо Ботеро. Негови 23 скулптури с хиперболизирани форми изпълват един от централните площади на родния му град. Симпатичните му персонажи с характерните преувеличени пропорции поставят началото на стила ботеризъм. Ботеро е живял в Испания, в Ню-Йорк, в Гърция, женил се е 3 пъти, има 3 деца. Умира на 91 годишна възраст, само няколко месеца преди ние да посетим Меделин. Творбите на Ботеро, които днес красят този площад, са били част от различни колекции по света. Хората тук започват благотворителна кампания и успяват да откупят немалко от тях. Бронзовите статуи са на цена от 600 000 до няколко милиона долара всяка. Ето как не до там богатите колумбийци пазят своя дух и култура. Преди да продължим към Атлантическото крайбрежие на Колумбия, имаме един прекрасен ден за целодневна екскурзия до зелената част на страната – Гуатапе. Колумбия е втора в света по износ на авокадо и на много други плодове, но споменаваме този, защото точно в региона на Гуатапе основният поминък е отглеждането на авокадо и домати. Заради изграждането на огромен язовир с цел производство на електроенергия, градчето Виехо Пеньо е преместено на ново място. 8 години трае строежът. Днес язовирът е с необичайно ниско ниво, защото преживява един особено сух период. Свързват го с влиянието на студеното течение в Тихия океан Ел Ниньо. Тук туристическата атракция е огромна гранитна скала – Ел Пиньол. Тя е пригодена за изкачване до върха. Очакват ни 750 стъпала и повече от 40 метра надморска денивелация. И тръгваме към небето. Не се борим с времето, нито искаме да подобрим рекорда за изкачване от 3 минути и 25 секунди. Спираме за снимки и се наслаждаваме на невероятни гледки от високо.
И на финала на 15-дневната разходка – Картахена, карибско пристанище и най-голям център за търговия с роби през 19 век, а днес един от 5 най-важни туристически центрове на Колумбия. Нашата страна е много богата, уверява ни местният екскурзовод, защото има залежи от злато, петрол, сребро, полускъпоценни камъни, емералди, а на първо място по значение е производството на кафе. В Картахена е най-големият център в света за обработка на емералди. 80% от световното производство на този камък се случва в Колумбия и е с най-високо качество. Има и музеи, и много магазини за бижута с емералди. Но за Картахена отдавна най-големият бизнес е туризмът, а по време на ковида положението беше много тежко, споделя гидът. Около 40% от населението на голямото карибско пристанище днес работи в рафинериите за обработка на петрол. Картахена е основана от испанеца Педро Еригия през 16 век. Обиколката на стария град започва от историческия център с най-голямата крепост, строена някога от испанците в тяхна колония – Сан Фелипе де Барахас, останала и до днес непревземаема. Над 13-километровата крепостна стена все още нашепва легенди за пиратски набези и морски битки. Охраната на крепостта е наблюдавала всичко от тунели с 2 изхода. Това е било тяхното укритие, а по гладките стени войникът виждал сенките на всички преминаващи. Кайхамали Айланд е името на стария град в Картахена, който може да умае с романтика, красота и собствен стил и атмосфера. Павирани алеи, цветни фасади, тераси, покрити с цветя и огромни църкви с духа на колониалната епоха. Понякога уличните продавачи и клоуни могат да ти досъдят, но това е бял кахър, така да се каже. Картахена има и славата на първия град, извоювал свободата си от испанците. На огромните порти на всяка къща има метални дръжки с изваяни различни животни. Ако това е риба или русалка, означава, че тук е живял човек от военноморските сили. Едни от най-богатите са предпочитали гущер или игуана. Интересни знаци, които говорят. Спираме при паметника на Педро Аклавер, посветил живота си в помощ и защита на робите, докарани тук от Африка. През 1888 година той е канонизиран за светец. Незабравима ще остане и разходката до недалечния от Картахена архипелаг Росарио, национален парк с добре съхранена екосистема. От лодката в морето прекрасно се откроява района на богатите в Картахена, наречен Майами. Почиваме на Исла дел Сол, острова на Слънцето, плаж с фин бял пясък, къпане в топлите води на Карибско море, вкусна местна кухня с емпанада и бяла риба. Уникално шоу в аквариума, направен в самото море. Вижте и се насладете. Para ver un cardumen de sábalo como este es muy difícil, porque antes lo sacaban con dinamita. Cuando explotaba, acababa con los huevos, con las crías, o sea, acababa con todo. Y ahí lo pueden conocer. Muchos sábalos comiendo frente a nosotros y dentro de los escenarios. Los cuidamos a todos. Ahora vamos a mirar todos hacia arriba. Vamos a seguir con nuestras aves. Las aves que vuelan sobre van a demostrar cómo comen frente a todos nosotros. Las aletas las tienen para subir o bajar, también para mantenerse en diferentes formas cuando van a comer. Alcanzan a crecer hasta 44 centímetros. Alcanzan a pesar de 4 a 6 kilos. Vamos a conocer 3 especies de tortugas. Son reptiles marinos que tienen que subir a la superficie a respirar aire como lo hacen frente a nosotros. Son lentas para comer. Normalmente se alimentan de verduras, algas marinas, de moho, de sargazo y también de pescado.
se pueden descuidar ni dormir, porque si se duermen saben que se los van a comer. Hay otras especies más en el Caribe, que es el tigre, crecen hasta 4 metros. El gris crece en 2 metros. Ese es el motor propulsor y el desplazamiento. Esta es la fortaleza de la aleta caudal corta. Bueno, más conexión. Obsérvenla. Pescado con leche materna. Приятели, убедени сме, че успяхме да ви пренесем на хиляди километри от тук, за да усетите един друг живот, да видите друг тип хора, друга природа и може би да си зададете екзистенциални въпроси. За какво сме тук, на майката Земя, и как можем да живеем в хармония с нея и с себеподобните? Кои са важните неща в живота и какво можем да променим? В края да кажа с огромна благодарност към нашия български водач на групата Добрина Николова, екскурзовод Мечта. До нови срещи, скъпи приятели! С любов за вас!